Здравейте! Днеска вторник, темата е вода. И се прави пак въртогледало. Пиваме глътка вода. Аз съм щастлива. Пивам. Аз съм благодарна. Аз съм освежена. Това е. Втората карта: заобиколена съм от любов. Заобиколена съм от любов. Тук задавах малко повече коучинг въпроси, така че ще ви ги карам едно по едно и ще отговарям. Тук в моята тетрадка съм писала. Ще ви ги напиша отгоре над видеото. Хубаво да си отговорите, защото това е чист коучинг. Коучинга е много близо до психологията. С тази разлика, че не е психология. Тя се прави като психоанализа, нали, се прави, но на здрави хора. Коуча ви задава въпроси, а вие сами намирате отговорите, защото отговорите са във вас. И в процеса на отговаряне на въпросите ви хрумват много лично индивидуални идеи, които за всеки човек са различни. Аз ще ви дам моите отговори, за да видите горе-долу как се отговаря. Те са някаква тайна, така че първата ни тема от това беше щастието. Аз съм щастлива. И затова първа точка: какво е щастието? Какво ме кара да се чувствам истински щастлива? Какво ме кара да се чувствам истински щастлива? Много неща, но най-вече за мен е много важна свободата, т.е. да имам време за себе си, за нещата, които обичам, които ме правят щастлива. Когато виждам напредък в това, което съм се захванала в моите цели, това ме прави щастлива. Когато виждам напредъка, когато усещам, че съм на прав път, това ме прави щастлива. Освен това, аз много обичам да пътувам. Това ме прави щастлива. Много обичам да уча нови неща, да чета книги. Това ме прави щастлива. И разбира се, когато мога да вдъхнува и някой друг, това също ме прави щастлива. Тук се замислих, защото когато вдъхновяваме някой друг, този друг трябва наистина да има желание да се вдъхновява от това, което му разказвам аз или вие. Защото ако тръгнем на сила нещо моите идеи на сила да ги давам на други хора, това вече влизаме в триъгълника на Карпман и ставаме даже не знам дали не мога да се каже и спасител, защото между спасител и агресора е много тънка границата. Така, да продължим на тема какво ни прави щастливи. Това е първото: аз съм щастлива. Част от щастието е усмивката. Кога за последно се усмихнах спонтанно? И какво предизвика тази усмивка? Ами аз се усмихнах, когато си представих идеалния си живот. Как работя за себе си, как пътувам, как говоря свободно езиците, които ги знам. Аз знам няколко езика, но не ги говоря свободно. Една от целите ми е да ги говоря свободно. И защо са минали тия езици? Ами като пътувам, ще ми трябва да говоря с хората. Да съм обградена с хора, които ме обичат и ценят. Това е нещото, което ме кара да се усмихвам. И дори мисълта за това, визуализацията за това ме кара да се усмихвам. Между другото, изкуствената усмивка е усмивка. При Норбеков там усмивката е задължителна, както и изправения гръб, езика на тялото. Така, още нещо свързано с щастието. Ако днес беше един от най-щастливите ми дни, как щеше да изглежда този ден? Първо, аз съм пълна с енергия. Всички ние знаят, имаме моменти, когато имаме енергия и имаме и нямаме енергия. В моментите, когато нямам енергия, са много неприятни. Честно ви казвам, предполагам, че при вас е така.
Имам такива моменти. Човек не е постоянно нагоре. Има моменти и надолу. А когато съм в щастливия ми ден, то тогава съм в момент на енергия, на висока енергия. И когато съм в пълна с енергия, тогава завършвам важните си задачи с лекота, научавам нещо ново, имам време за себе си, да се насладя на малките удоволствия, като хубав чай, разходка, хубава книга, разговор с приятен човек. Аз тези неща се опитвам да ги правя дори в работата ми. Работата ми е пред компютъра, сядам, но винаги около мене имам едни малки ритуали на щастие. Например, камъчето. Това е другото ми камъче за благодарността, защото съм ви показвала едно малко. Имам няколко камъчета на благодарността. Това е едното. Нали, тези малки неща, които са талисманчетата ми, си ги слагам около мене да ме радват. Картите ми, които ги слагам на стойка, за да ги гледам. Нали, това са малките неща, които правят денят ми хубав и щастлив. И така, как мога да създам повече радост в ежедневието си, като започваме и тук в тая тетрадчица, всеки ден с благодарност, като си напомням, че всичко се случва в моя полза, като обръщам внимание на хубавите моменти, като делям време за нещата, които ме карат да се чувствам добре. А нещата, които ме карат да се чувствам добре, например, напоследък плета. Пак няма плетката ми да ви я покажа. Или пък да прочета хубава книга, или пък да се пораздвижа, или пък дори 10-15 клека. Аз имам навик, като хода до тоалетна. Преди да излеза от кабинката на тоалетната, си направя 20 кляка, да знам, че пък дори да не спортувам, поне имам някакво движение, хубава музика. И това по този начин създавам повече радост в ежедневието си. Пак по първата точка за щастието. Какво ми тежи в момента и как мога да го пусна с лекота. Тежи ми, че някои неща, които съм си наумила, не върват точно така, както искам. Няма да ви разказвам сега, някои от вас сигурно така. Няма значение. Това са си мои лични неща. Някои от нещата, които съм си поставила за цел, не върват точно така, както съм си ги написала в тетрадката като цели. И също така, аз знам, че ще тръгнат, но не е толкова бързо, колкото ми се иска. И за това, как мога да пусна това, този тежък момент, мога да го пусна, като се фокусирам върху стъпките напред, а не върху това какво още не се е случило, защото когато се фокусирам върху негатива, той негатива се засилва. Затова просто пускам контрола и когато тогава, ако не, здраве да е. Последна точка от темата за щастието е, ако бях напълно щастлива, как бих се държала, какво бих правила, какво бих мислила. Първо, щях да съм спокойна, уверена и вдъхновена, щях да се наслаждавам на процеса и да знам, че всичко се нарежда по най-добрия начин за мене. И минаваме веднага на втора точка. Този път много въпроси съм задала, но аз, както ви казах, си правя коучинга сама на себе си, така че ако искате отговорете, ако искате не дайте, но за вас ще е добре да отговаряте на тия въпроси, защото така ще опознаете в себе си. Знаете, ония надпис в Делфи, в Гърция, какво пише на този храм: опознай себе си, човече, и ще опознаеш Вселената и боговете. Така. Втората точка е благодарност. За какво мога да бъда благодарна точно в този момент? Между другото, благодарността дори в картичките на Ронда Бърн, която напоследък ги вада от книгата и вълшебството, е цялата книга само за благодарности. Знам, че в Фейсбук е имало няколко такива групи, които са работили по тази тема. Не само във Фейсбук, и Viber каналите, и Telegram каналите и така. Но пак ще поговорим за благодарността. За какво мога да бъда благодарна точно в този момент? Благодарна съм, че имам възможност да работя върху мечтите си, че съм здрава, че имам идеи, че имам енергия да ги осъществявам, че живея в удобно място, че мога да уча и да се развивам. Това съм. Другото, за което съм благодарна,
Кои хора в живота ми заслужават искрената ми благодарност? Кои хора? Кои хора заслужават моята благодарност? Хората, аз съм написала хората, които ме подкрепят, които вярват в мене, дори когато аз се колебая. Но знаете, че е хубаво да благодариме дори и за лошите неща, така че можем да си ги... може да напишеме дори и хора, които не ни харесват, да благодариме за тях, защото те също ни учат на нещо. Дори тези хора, които ни карат да се чувстваме зле. Те ни карат да се чувстваме зле, защото има нещо да научим. И ние трябва да разбереме какво е то. Хората огледала, нали? Те отразяват нещо. И така че хората, за които трябва да съм искрено благодарна, не са само тези, които са ми приятните хора, но аз трябва да благодаря и на неприятните. И така, какви малки неща в ежедневието ми носят радост, но често ги приемам за даденост. То не само аз, ами повечето хора приемаме някои неща за даденост и дори не се сещаме да благодариме. Слънчевата светлина, например, тишината сутрин, възможността да пия любимия си чай, спокойствието и уюта на моя дом, кученцето ми, например, което ми Его тук, кученцето, което ми напомня да се наслаждавам на момент. Така, какви уроци съм научила от предизвикателствата в живота си? Научих, че търпението и постоянството са ключът към успех. Искам да ви кажа, че аз не съм от най-търпеливите хора и обикновено, когато нещо не се случва бързо, ми става едно неприятно, малко като прецакана се чувствам и се отказвам. А това е много лоша черта на характера и с гордост мога да се похваля, че напоследък съм станала доста търпелива, но още работя върху това си качество. Така че от предизвикателствата в живота се научих, че търпението и постоянството се ключат към успеха и че нищо не е случайно и че всичко, което изглежда като пречка, всъщност е възможност човек да стане още по-силен и по-успешен. Нали? Как мога да изразя повече благодарност днес към себе си, към другите хора и към живота? Ами като си напомням колко много неща вече имам, като благодаря на хората около мене, като намирам красотата във всичко, защото във всичко има красота. Във всичко. Дори, ето, например, сега ще ви покажа, ето едно цвет. Виждате ли, той е изсъхнал и ще кажете, то е грозно. Но в него има и красота, зелените му листенца, свежестта му. Така че въпросът е да намираме красивото в нещото, вместо да се вгледаме в грозното. И последната точка от картата – освежаване. Какво ме кара да се чувствам жизнена, изпълнена с енергия? Когато се движа, когато се грижа за тялото си, когато имам вдъхновение, идеи, жизнена, да. Когато спазвам определен хранителен режим, гледам какво си слагам в устата, а не някакви боклуци. Това ме кара да се чувствам жизнена, изпълнена с енергия. От какво имам нужда в момента? В момента имам нужда малко почивка и много вдъхновение. И аз другата седмица съм си взела отпуска, така че това е нещото, от което имам нужда, за да бъда по-освежена. Имам нужда от презареждане. Това е, както повечето хора. Както казвам, да си презаредя батерията. Как мога да променя рутината си, за да се чувствам по-свежа и вдъхновена, като правя нещо ново всеки ден. Между другото, новото всеки ден много освежава и много разнообразява. Ние хората, когато правим едно и също нещо, просто това ни убива, буквално ни убива. И затова е хубаво да измислиме нещо ново. Например, ако всеки ден отиваме, примерно отивам с метро в моя офис, следващия път мога да отида по друг начин. Например, ще смена 3 транспорта, но да не е с метро. Или пък след работа всеки път се прибирам директно в къщи. Но този път мога да се отбия в кафенето на ъгъла и да седна с някоя колежка да изпием по чаша вино. Тоест, разчупете навика да правите едно и също. И това води до освежаване.
Аз съм освежена. Това е третата точка. Ако трябва да започна от начало днес, как бих искала да се чувствам в края на деня? То сега сме от начало, защото все още е сутрин, ама бих се чувствала лека, вдъхновена, удовлетворена от това, което съм направила в процеса на деня. И понеже изтеглих карта за любовта, заобиколена съм от любов, как мога да си дам повече любов и грижа днес, като си позволя почивка без огризения, като се храня добре, като правя неща, които ме радват и като си говоря хубави думи. Вътрешния диалог, мозъчната дъвка, както го наричат някои гурута, това е вместо вътрешния критик, вместо критик да стане такъв човек, който ви хвали, да се хвалите за всяко нещо. Правите нещо, да не бъдете критични. Колко хубаво го направих. Супата ми, много хубава. Свърших си работата, много добре, браво. Шефка ми може да не дойде да ми каже браво. Аз ще си кажа браво. Кои хора в живота ми ме обичат и подкрепят и как мога да им покажа, че ги ценя? Моите близки, приятелите, роднините ми, децата ми, съпруга ми, които вярват в мене. Мога да им покажа благодарност, думи, внимание и малки жестове. Какви качества притежавам, които ме правят обичана и ценена? Сърдечност, отдаденост, постоянство, готовност да помагам и да вдъхновявам другите. Как мога да засиля усещането за любов в живота си? Към себе си, към другите, към света. Като избирам да виждам любовта във всичко, в малките моменти, в разговорите с хората, които ме заобикалят и така нататък. Как бих живяла, ако вече знаех, че съм напълно обичана и достатъчно такава, каквато съм? Щях да съм спокойна, щях да съм уверена, вдъхновена и щях да се движа през живота с лекота и радост. Щях да правя нещата с любов, а не от страх и необходимост. И накрая, какъв е извода? Че всичко, което търсиме, то вече е в нас. Просто трябва да го видиме и да го почувстваме и да му дадем пространство, за да се развие. В днешния ден ви дадох упражнението от Ронда Бърн от ден 8, мисля, че беше. Ден 8, да. Които, ако си напишете, ако искате, разбира се, аз вече съм си ги написала. Тук малко грозно, защото ме заболява ръката да пиша, ама много писане. И аз днеска си написах 10 благодарности, за които съм благодарна, за здравето ми, и 3 пъти пиша благодаря, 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 за кученцето ми, защото ме дарява с любов и радост всеки ден, благодаря, благодаря, благодаря. За свободата да следвам собствения си път, защото мога да избирам как да изглежда денят ми. Благодаря, благодаря, благодаря. За моите мечти, които ме вдъхновяват и ми дават посока. Благодаря, благодаря. За красотата на малките и така нататък, да не стане дълго. Другото, което от упражнението от ден 8 на Ронда Бърн, да опишете една неблагоприятна ситуация. Нещо, което не е станало, някакво предизвикателство, върху което работите и все още не се случват нещата така, както искате. И да благодарите за уроците, които сте извлекли от тази ситуация. Аз няма да ви кажа каква е моята ситуация, то няма и много време вече, но ще ви кажа само няколко точки, които съм извадила аз от моята ситуация, в която нещата не се развиват така, както искам. Първо, тази ситуация ме научи на търпение и на вяра. Благодаря, благодаря. Въпреки, че нещата не се случваха както трябва, аз научих много нови неща, които са ми от голяма полза, за което благодаря, благодаря, благодаря. Тази ситуация ми помогна да стана по-силна. Благодаря, благодаря, благодаря.
Показва ми какво мога да ценя в себе си, в живота си. Благодаря. Насочи ме към нови възможности. Благодаря. Напомни ми, че всичко е временно и че се променя и ситуацията се променя. Така че и това ще приключи. Не е за винаги. Помогна ми да развия вътрешната си устойчивост. Напомни ми, че всичко винаги се подрежда по най-добрия начин и ме подготви за по-големи успехи. Благодаря. И има още една точка от ден 8 на Ронда Бърн. Днес осъзнато избирам да се фокусирам върху хубавите неща. Ако усетя негативна мисъл, веднага ще я заменя с благодарност. Най-хубавото нещо, което ми се случи днес, това трябва да го направя вечерта. Когато вече си легна, да напиша какво беше най-хубавото нещо, което ми се случи в този ден. И мога да си взема вълшебното камъче, да изпълна сърцето си с благодарност и да напиша в тетрадката, но това до вечера, когато денят свърши. Това е от мене. Дала съм ви и от картите на Вадим Зеланд. Днеска ми се падна тази карта. Жрица на вътрешните огледала. Тук е тълкованието. Аз съм го написала като текст. Ако ви е интересно, може да прочетете какво търся го да видя къде съм го написала. Жрица на вътрешното намерение. Преследване на отражението. Това е тази картичка. Да. Защо желанията ти не се реализират? Когато нещата не се случват така, както искаш, как реагираш? Обикновено хората се опитват да променят външния свят, вместо да обърнат внимание на образа в съзнанието си. Представи си, че си човек, който стои пред огледалото и се опитва да хване отражението и да го промени. Абсурдно е, нали? Няма как да го хванеш и да го промениш. Трябва да промениш себе си, за да се промени отражението. Вместо да се бориш с реалността, започни да изпращаш в света ясни, положителни мисълформи и енергия. Промени мислите си. И втора точка от картичката на Вадим Зеланд. Инвентаризация на мислите. Какво да изхвърлиш, за да се появи желаното отражение в огледалото на живота? Първо трябва да изчистиш мислите си. Тоест да направиш списък на негативните мисли и да ги сваляш от съзнанието си. Например, всичките нета: недоволство, нежелание, неприемане, неодобрение, ненавист, неверие в успеха, например. И това се изхвърля. Ако постоянно си казваш нямам достатъчно пари или не мога да отслабна, ти затвърждаваш това състояние. Вместо това започни да се фокусираш върху създавам нови възможности за доходи, тялото ми става все по-здраво и красиво. И третата точка от това, какво се случва, когато започнеш да променяш мислите си. Първо, не трябва да чакаш резултатите да станат така. Търпение. Но има два сценария, така казва Вадим Зеланд. Това е от него. Нищо не се случва и реалността изглежда същата. Това е първия сценарий. Вторият сценарий: появяват се предизвикателства. Сякаш всичко тръгва наопаки. Нали, ние нашето окръжение го наричаме пазителя. Тръгнеш да правиш нещо и изведнъж живота ти подлага крак. Всичко е мед и масло и точно когато си мислиш, че вместо да е майски рози по пътя ти, всичко е кал до колене, затъваш. Това са двата сценария, който казва, когато започнеш да променяш мислите си. Тоест, то е като детокс. Когато човек тръгне да прави детокс с тялото и изведнъж усещаш една слабост, като грипно състояние
И някои хора прекъсват детокса, защото не могат да издържат. Същото е, когато почнеш да се променяш. Изведнъж нещата се влошават. Това е втория вариант, който казва Вадим Зела. На първия, че нищо не се случва. Но не се страхувайте, това е знак, че вече си извършил промяната, остави огледалото да си намести отражението. Например, тук такъв пример е даден, ако си започнал да вярваш, че ще имаш финансова стабилност, но изведнъж сметките ти, вместо да се увеличават приходите ти, почват да се увеличават разходите ти. Тогава съветът е да не изпадаш в паника. Това е тест дали ще останеш на своята линия и ще продължиш да вярваш в новата реалност. И последната стъпка – дръж на своята реалност. Не се оглеждай постоянно, за да проверяваш дали промяната настъпила. Тоест, бъди 100% уверен, че тя ще настъпи. Това като аз много пъти съм го казвала на курса на Норбеков, когато бях, и менторката там попита един мъж. Той искаше да разбере по какъв начин да си визуализира успех. И тя му каза, трябва да го визуализираш успеха като 100% факт. Нищо, че го нямаш. Ти трябва да си 100% сигурен, че го имаш. Както знаеш и вярваш, че си мъж. И тя това му каза, всяка сутрин ти ходиш ли да провериш дали още си мъж? И нали събуждаш се и казваш, днеска мъж ли съм или не съм мъж? Не, ти знаеш 100%, че си мъж. Така че точно това е тази. Дръж на своята реалност, все едно е 100% факт. Не да ходиш да проверяваш, я да видя днес какво стана, имам ли го, нямам ли го. Трябва да вярваш и да бъдеш търпелив. Така, интересно е тарото на Вадим Зеланд и затова реших да ви го включа, защото много подхожда на нещата, с които се занимаваме. Много дълго стана. Желая ви успешен ден и до вечера си вземете вашето вълшебно камъче, стиснете го в ръка и напишете поне една благодарност за деня. Успех, приятели! До скоро!